Здравейте, ученици! Господин Георгиев съм и днес продължаваме с нашето дистанционно обучение по математика. Първо искам да ви честитя новата 2021 година и да ви пожелая да сте най-вече здрави, ученолюбиви, трудолюбиви, за да постигате вашите цели. Днес ще започнем нова тема, а именно прав кръгов конус, елементи. Преди празниците се запознахме с правият кръгов цилиндър. Какво е общото между правият кръгов цилиндър и правият кръгов конус? И двете тела са ротационни. Нека да си припомним какво означаваше ротационно тяло. Ротационно тяло означава геометрично тяло, което се получава вследствие на завъртане на някаква геометрична фигура около дадена ос. За да получим цилиндър, да си припомним, ние завъртахме един правоъгълник около дадена ос. Тази ос можеше да бъде някаква ос успоредна на една от страните му, можеше да бъде и самата страна. И в двата случая получавахме геометричното тяло цилиндър. Сега обаче да видим как ще получим геометричното тяло конус. Геометричното тяло конус се получава след като завъртим един прав кръгов конус, след като завъртим един правоъгълен триъгълник около един от катетите му. Да разгледаме правоъгълния триъгълник АБО. Съответно с катети ОА и ОБ и хипотенуза АБ. Ще завъртим този правоъгълен триъгълник около катетът ОА. Нека да видим какво ще се получи. Тоест, ще хванем точката Б и ще я завъртаме. Тук катетът ОБ той е строго фиксирана дължина и няма да ни дава възможност да променяме дължината по време на въртението. Тоест, тук ще получим една окръжност. Но да видим какво всъщност ще се получи. Хващаме точката Б и започваме да завъртаме. След като завъртаме, виждаме, че получаваме нещо като колипка. Нека така да се върнем обратно, да продължим на тая страна. Ето, това геометрично тяло, което се получава вследствие на завъртане на този триъгълник, ние ще го наричаме конус. Тази повърхност, която получаваме, се нарича конична повърхност. Нека да видим сега малко да я завъртим тази конична повърхност. Ето какво всъщност получихме. Точно нещо като колипка или като шапка или като фунийка. Дъното на тази фунийка, в математиката не го наричаме дъно, наричаме го основа, всъщност представлява основата на нашия конус и то ще бъде каква фигура? Ще бъде окръжност. Ако тази окръжност обаче я запълним, тя ще стане кръг. Казахме, окръжност е само точките, които са равно отдалечени от центърът О, а когато вземем и точките от вътрешността, всъщност ще се получи какво? Един кръг. Нека сега да завъртим. Ето така. След като сме включили вече и точките от вътрешността, ние получаваме основата на нашия конус, което е един кръг. Ето това, ученици, представлява конусът, правият кръгов конус. Сега да видим какви са неговите елементи. Да разгледаме този прав кръгов конус и да запишем в тетрадките елементи на прав кръгов конус. Елементи на прав кръгов конус.
Първият елемент, който ще разгледаме, е отсечката АБ или хипотенузата на нашия правоъгълен триъгълник. Него ще го бележим с буквата L. Да го запишем. АБ равно на L. Ще го наричаме образуваща на конуса. Образуваща на конуса. Следващия елемент, който ще разгледаме, е катетът ОБ. Ще го бележим с R. ОБ равно на R и ще го наричаме радиус на конуса. И последният елемент, който ще разгледаме, е другият катет ОА, който ще го бележим с буквата H и ще го наричаме, ще видим как, ОА равно на H и ще го наричаме височина на конуса. Нека пак да си припомним елементите на конуса. Отсечката АБ, ето тази, която е в синьо отцветена, я бележим с буквата L и я наричаме как? Образуваща на конуса. Отсечката ОБ, което е единият катет на правоъгълния триъгълник, който завъртяхме, го бележим с буквата R и го наричаме как? Радиус на конуса. И отсечката ОА, която е другият катет на правоъгълния триъгълник, който завъртяхме, бележим с буквата H и го наричаме височина на конуса. Това са елементите на конуса. В школо съм ви изпратил материали, снимков материал от учебника с решени примери и задачка за домашна работа. Както и преди ваканцията, пишете в тетрадката, записвате решението, който може да ми направи снимка, ми я изпраща или в школо, или в Teams. Който няма възможност, не може да направи това, просто се записва в тетрадките решените задачи и задачата, която е за домашна работа. И след като започнем присъствено обучение, ще проверявам тетрадките. За сега това е от мен, ученици. Пожелавам ви лек ден. Ако имате някакви въпроси, пишете в школа или в Teams. Може да ми се обаждате. За сега това е всичко. Пожелавам ви още веднъж лек ден от мен. Довиждания!